Графика за бюджетната процедура за 2018 година е прият от служебното правителство още, мисля, че през месец март. И ние ще го спазваме. Ще спазиме и ограничението на Закона за публични финанси, което от край време стои в нашата фискална традиция. Два месеца преди края на бюджетната година парламентът да разполага с идеите на правителството за фискалната рамка. Вероятно в средата на октомври вече всички ще бъдат запознати с намеренията на правителството, тъй като знаете, че по правилата ние трябва да обсъдим бюджета за 2018 година и с социалните партньори. До толкова, доколкото не се предвиждат някакви драматични промени в структурата на държавата, едва ли може и драматично да се промени фискалната рамка. Тя има за цел да осигури тези приоритети, които сегашното правителство заяви още при съставянето си. В него със сигурност ще видите запазване на данъците, така както и анонсираният пакет от данъчни закони не предвижда параметрични промени на преките данъци, с изключение, разбира се, на завършването на графика за увеличение на акцизната ставка върху тютюна до достигането на минималната такава за Европейския съюз, тъй като 10-годишната дерогация, от която България се ползваше след присъединяването, изтича. И от 1 януари 2018 ние трябва да прилагаме максималните акцизни ставки за тютюна. Иначе, по отношение на структурата на разходите, разбира се, ще видите увеличението на учителските заплати, заради номиналния размер на брутния вътрешен продукт, който трябва да расте или най-малкото да не намалява, като дял от БВП на разходите за отбрана, ще се появи едно фискално пространство, което в момента се коментира дали може или не може да послужи като източник за увеличение на доходите в армията. Знаете, натиска от страна на полицията, това са дебати, които се водят в момента в правителството, но приоритетите, които на предварително ниво сме заложили, ще бъдат изпълнени със съдържание, така че да може учителските заплати да бъдат повишени в един 4-годишен хоризонт. По отношение на минималната работна заплата, знаете програмното намерение на сегашното мнозинство, припознато от нашите партньори за увеличение на минималната работна заплата по график. В интерес на истината озадачаваше дебата между работодателите и синдикатите по отношение на минималните осигурителни прагове. Обмислиме стратегия как да подходим към тях. Според нашето разбиране, дълга на неформалната икономика е такъв, че те все още не са изиграли до край своята роля, а и състоянието на пазара на труда е такова, че увеличаването на компенсацията на заетите все още не е достигнало потенциала си, без това да носи натиск върху пазара на труда. Иначе казано, има мегдан за увеличение на доходите и в реалния сектор, и на някои места в бюджетния сектор. Това, разбира се, няма как да е основния приоритет на фискалната рамка, но не очаквайте големи изненади извън програмата на правителството. Разбира се, вътре ще намерят место и програмите за модернизация на въоръжените сили, които са одобрени от Народното събрание.